Здравейте, уважаеми телевизионни зрители на предаването Среща по Българска християнска телевизия. Днес имаме специален гост, който периодично се появява на нашия екран. Човек, който е служил на Бога и продължава да му служи дори и в напредналата си възраст. Ние се радваме да имаме гостинен от Финландия като него, защото той отразява не само нежността на финландската душа, но също така и красотата на живота с Бога. Останете с нас, за да можете да се насладите на времето ни заедно. Shackled by a heavy burden, neath a lot of guilt and shame. Then the hand of Jesus touched me, and now I am no longer the same. For he touched me, and all the joy that floods my soul. Something happened, and now I know he touched me and made me whole. Днес в студиото на Българска християнска телевизия в предаването Среща имаме гост, който е мой стар приятел. На времето, когато бях за пръв път в Финландия, това беше далечната 1988 година, тогава бях съвсем млад пастор и имах възможността за пръв път да изляза в западна страна на една християнска конференция. Тогава един млад и красив човек излезе и изпя няколко песни за Бога. Това беше едно интересно и вълнуващо преживяване. Да чуеш познати евангелски химни на финландски език. И когато сесията свърши, този човек, за мое голямо очудване, дойде при мен и ние се запознахме с него. Той прояви интерес към България, която тогава беше затворена за Евангелието, и пожела да се срещнем. Къде? В България, при комунистическия строй. И от тогава датира нашето познанство и приятелство. Аз искам да представя на всички ви моя скъп приятел, брат в Господа, евангелист, певец и Божий служител Рене Лалаяйнен. Welcome to Bulgaria. Thank you. Thank you, Благо, again. Благодаря отново, че мога да бъда тук. Също така, уважаеми зрители, Мел или Марела ще ни превежда отново. Аз знам, че вие всичките харесвате нейния превод и ми благодарите, когато тя превежда от английски език. Но нека да започнем. Let's start. Да. Вие отново сте в България. You are here in Bulgaria again. Yeah. Така е, да. От колко години посещаваш България? For how many years you have been here visiting Bulgaria? Аз разказах на нашите телевизионни зрители, че ние се запознахме през 1988 година. I told our viewers that we have met 1988. Yeah, right. I met for the first time in Finland. You came to Finland with another pastor, and I was singing at that meeting where you were preaching. And after the meeting, it was in Finland. So you invited me to come to Bulgaria. So next summer I came here for the first time.
Okay. Значи, ние се запознахме, помня, че ти дойде през 1988 година в Финландия на една конференция, там аз пеех и ние се срещнахме с теб там, тогава ти ме покани да дойда тук в България. Спомням си, че от тогава, нали, датира нашето приятелство и познанство. Да. So it was so that, И аз дойдох следващото лято. and it was a communistic time, Помня, че беше комунистическо време в България. and I didn't come alone. I came with, I think we were 10 or 15 people, И аз не дойдох сам в България. Помня, че бяхме около 10-15 човека екип. and we came as tourists. Дойдохме като туристи тук. And we had our luggage full of Bibles, as we were smuggling Bibles on those days, and Sunday school material and so on. И се спомням, че в нашия багаж ние така тайничко бяхме поскрили библейска литература, материали за неделното училище, тъй като тогава, нали, беше незаконно и нямахме право да внасяме така Библии. Some ladies also, some very bold ladies came with us, and they were very big, very fat when they come to Bulgaria through the customs. И имаше едни много мили дами, които дойдоха заедно с нас и те така, докато минаваха през митническия контрол, изглеждаха така доста пълнички, тъй като имаха в себе си и пренасяха едни неща, така, библейска литература. When we left Bulgaria after 1 week, И след една седмица, когато напуснахме those България, ladies were very slim again. тези дами вече изглеждаха доста поотслабнали. They have under their clothes, they had belts here, and they had Bibles, video cassettes, and Sunday school material all over, and big clothes on. So they went through the customs that way. Тяхното тегло беше така понамаляло доста, понеже бяха поскрили под колани, под дрехи, библейска литература, библии, материали за неделното училище, касетки. И когато вече се тръгвахме, всичко това го нямаше и те така изглеждаха доста поотслабнали. So that's how we started here. And afterwards, I've been thinking many times, what could have happened if they had opened it, for example, my suitcase at the customs. И така започна всичко. Спомням си как съм си разсъждавала и съм си мислял какво щеше да се случи, ако на митницата ми бяха отворили багажа, куфара и бяха намерили абсолютно всичката литература, библейска, духовна, библиите, които носехме. It was strictly forbidden to bring Bibles and Christian materials to this country on those days. Беше абсолютно забранено да се внасят каквито и да било духовни материали, като литература, библии. На какво отдаваш тази любов към България? Защото тя се проявяваше през всички тези десетки години. What is the reason for you to have this kind of big love for Bulgaria all these years? I believe it was the Lord. I believe that because we met in Finland. Сигурен съм, че тази любов идва от Бога, защото когато ние се срещнахме с теб в Финландия, And I remember that time. I remember that moment when you, after that service, you came to me and you said you had heard me singing there. Спомням се как след когато свърши богослужението, тогава сесията, ти дойде при мен и ми каза, че си слушал песните, които съм пял. We are living a special time in Europe. Ние имаме едно прекрасно специално време в Европа. Some years ago, nobody couldn't think about that there would be war close us. Преди няколко години, може би, никой от нас не си мислеше, че близо до нас ще има война. Nobody could
imagine and think about that there would be pandemic. Никой от нас не си представяше, че ще има пандемия. Sometimes things just happen, unexpected things happen in our lives. Понякога в нашия живот стават неща, които са неочаквани. We don't know about tomorrow. We don't know about the future. Ние не знаем какво ни носи утрешния ден, не знаем какво ще бъде бъдещето. But I know someone who holds tomorrow. Но аз познавам някой, който държи в ръката си утрешния ден. God sent His Son. They called Him Jesus. He came to love, heal and forgive. He lived and died to buy my pardon. An empty grave is there the proof my Savior lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. And then one day, praise the Lord, I'll cross the river, I'll fight life's fight, I'll war with pain. And then as death gives way to victory, I'll see the lights of glory, and I know He lives. Because He lives, I can face tomorrow. Because He lives, all fear is gone. Because I know He holds the future, and life is worth the living just because He lives. And because I was young, Аз бях толкова млад тогава. I didn't think about how dangerous it was to come here with lots of Bibles and that kind of things you couldn't bring to this country. This was very strict communistic country, and it was everything was controlled by communists. И точно тогава, когато бях толкова млад, аз не разсъждавах много, не си мислех какво ще се случи, ако донеса литература в България, Библии и така нататък, понеже в България тогава по комунистическо време беше абсолютно забранено да се внасят такива материали. Така или иначе ти не ми каза защо обичаш толкова България. So you didn't tell me why do you love Bulgaria so much? I don't know the reason. Не знам причината за това. Просто дойдох. That's how it Но това продължи толкова години. Продължава толкова години. But this is so many years. It's continued so many years. Yeah, right. Така right. е, да. We're still close friends. And, все още сме близки приятели с теб. And I've been here since that first visit here. I don't know how many times. Over 10 times anyway. Не знам колко пъти след като дойдох за първи път, аз продължавам да идвам в България. Повече от 10 пъти до сега. Повече беше. So with you and Pastor Nikolai, we still have a connection and some kind of fellowship never ends. И ние все още с теб и с пастор Николай Кокончев имаме една такава здрава връзка и взаимоотношение, което не е приключило и до сега. Да поговорим малко за твоето служение.
Let's talk about a little bit about your ministry. И да започна с това. Ти пееш класически евангелски химни. So we'll start with this, that you sing classical gospel hymns. Gospel hymns, right. През всички тези години ти продължаваш да пееш този стил песни. All these years you continue singing this type of songs. Не съм ти чул да пееш от новите модели хваление и така нататък. I haven't heard you to sing this new type of worship, new songs that they're sang all over the world. What is the reason and the secret that you still continue singing these hymns? I just feel, this is my point of view, I feel that praise and worship songs, they are not my cup of tea. So I've been, the Lord has given me those kind of songs which are meant to for those people who don't know Jesus yet. Аз смятам, че това е моята гледна точка. Смятам просто, че хвалението към Господа не е да се направиш някакъв чай все едно, да се разбъркаш нещо. Това са песни, които Господ е предназначил да се дават и да се пеят за хората, които не го познават, за да могат те да го познаят. Because praise and worship songs have another purpose. I mean, they are more for us Christians. Песните за хваление и поклонение, те са повече насочени за нас като християни, а не към невярващите. I'm an evangelist, and аз съм евангелизатор, също и евангелист. And my singing is also my message. I always choose that kind of songs which have a message. What the Lord Jesus has done at the cross for all of us. И моето послание, което аз предавам чрез песните си, е точно посланието за кръста, това, което Господ Исус Христос направи за нас на кръста. И по този начин аз давам това послание към невярващите. Тоест ти проповядваш Евангелието чрез тези песни. So you preach the gospel through your songs. Exactly. Точно така, да. Exactly. That's my preaching also. Това е моят начин на проповядване. I don't preach so much like I have make some sermons or speech or so anyway. Не проповядвам така под формата на да поднасям проповеди. Аз го правя чрез своите песни. I have realized during these 42 years as a traveling evangelist that от тези 42 години, в които аз съм пътуващ евангелизатор, that singing those hymns and those nowadays old-fashioned songs. Осъзнал съм, че точно тези песни, които днес се считат малко за поостарели, за не толкова модерни, но аз продължавам да ги пея. They are still up to date because they tell. И все още те са актуални. They tell they tell where is the answer for our problems. Защото в тях се крие отговорът за нашите проблеми. For our sins. За нашите грехове. For our emptiness. За нашата празнота. The answer is the cross. The cross Защото of Jesus. отговорът е в кръста на Исус Христос. And the blood of Jesus. И в кръвта на Исус Христос. And that's my message. That's what I've been trying to sing and sharing my testimony and preaching. Kind of preaching. It's usually is my testimony. For example, И моето послание е, когато пътувам, аз да говоря за кръста, да пея за кръста и да раздавам това, да го пренасям. On a hill far away stood an old rugged cross, the emblem of suffering and shame. And I love that old cross where the dearest and best
for a world of those sinners was slain. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. To the old rugged cross I will ever be true, with shame and broads gladly bear. Then he'll call me someday to my home far away, where his glory forever I'll share. So I'll cherish the old rugged cross till my trophies at last I lay down. I will cling to the old rugged cross and exchange it someday for a crown. I've been very much in Asian countries like Singapore. Аз съм посещавам много азиатски страни, като Сингапур, например. And over 30 times in Singapore. Над 30 пъти съм бил в Сингапур. And visited many churches there. Много църкви съм посещавал там. I managed to sell about 10,000 CDs of mine, those gospel hymns. И около 10 000 албуми с такива госпел песни аз съм успял да продам там в Сингапур. Хората купуват там. In small Singapore. В този малък Сингапур, в тази малка страна. Happened once that one pastor ще разкажа една история. Един пастор ме попита. René, you always give your testimony when you are singing. You give your testimony how you got saved, how you got healed. You never preach. И пасторът ме попита и ми каза: Рене, когато ти дойдеш тук, винаги разказваш своето свидетелство. Ти пееш и след това разказваш свидетелството си, как си бил спасен, как си повярвал, никога не проповядваш. So I said, of course I preach. И аз му казах, разбира се, че аз проповядвам. So next time he gave me instead of 15 minutes, he gave me half an hour to preach also. Instead of 50 or 15? 15 minutes usually when I was singing. 15 минути, да, в които аз трябваше да пея, пастор увеличи времето ми на 30 минути. Half an hour. So afterwards that pastor said, it was very good sermon, René. И след като свърши всичко, той ми каза, много хубава проповед беше. He didn't realize that it was just a longer testimony. Той всъщност не осъзна, че аз малко по-дълго бях разказал просто своето свидетелство. I always try to preach and sing as far as I have experienced myself. И винаги аз съм се опитвал да пея и да проповядвам, нали, чрез песни, по начина, по който го усещам вътре в себе си, това, което съм преживял заедно с Господа. Освен в църквите, ти пееш и на други места. So you don't sing only in churches, you sing in other places. Right. Да, ти си ми разказвал, така, че да. дори си бил поканен и си пял в барове, нощен бар. You have told me that you have been invited in a bar, in a nightclub to sing. I visited many restaurants and Посещавал съм много ресторанти. they gave me 15 minutes when the band took a break. So Даваха ми по 15 минутки, когато оркестъра вътре в ресторанта просто си почиваше, имаха пауза. and the response was
touching and moving. Sometimes I was crying afterwards because I saw how people reacted after my songs. И всъщност през тези 15 минутки аз успявах да изпея своите песни и просто си спомням как резултатът беше невероятен. Хората бяха докосвани, аз плачех и си спомням колко прекрасно беше всичко, каква реакция предизвикваха песните ми в хората. And they asked me to pray for them at the restaurant table, and they told their secret things for me and asked me, René, pray for me. И различни хора вътре в ресторантите ме молиха да се помоля за тях. Така тайничко идваха при мен, казваха ми, Рене, моля те, помоли се за мен. So I've been singing these songs, these hymns and songs which are mostly meant for those people who don't know the Lord, don't know God yet. И обобщено казано всичко, песните, които аз пея, от толкова години насам и продължавам да пея, са предназначени за хората, които не вярват в Бога и които трябва да бъдат спасени за Божието царство. Как пропя за Божието царство? How did you start singing about God's kingdom? I was singing pop songs. I was a pop singer Аз бях поп-певец, пеех поп-песни. Since I was 15 years old. Откакто бях на 15 години и до сега. And when I was 19, so I became very sick. Когато станах на 19 години, аз се разболях много тежко. And I was the best doctors tried to help me in Helsinki, Finland. Най-добрите лекари в Хелзинки, в Финландия се опитваха да ми помогнат. Doctors finally gave up and sent me home and най-накрая те се отказаха и ме изпратиха от дома. I was forced to think what about if there is life after the death, and I couldn't joke anymore about hell and heaven. Започнах да мисля за живота след смъртта. Дали има ад, дали има рай. И започнах да се чудя, понеже в това състояние изникват подобни мисли. One night I went to a youth meeting where I was invited to. Една вечер отидох на младежко събрание, на което бях поканен. And in that meeting, those young people, they gave their testimony what Jesus had done in their lives. И на това събрание много младежи започнаха да споделят свидетелствата си за това какво Бог е направил в живота им. And they were singing those same kind of songs which I've been singing all these years. И те тогава пееха точно тези песни, госпел, химни, които аз от тогава пея и продължавам да пея. So that night I went to the front and they prayed for me, and in that moment I received Jesus as my personal savior. I felt God's peace came into my heart. И точно на това събрание тази вечер аз излязох напред и приех Господ Исус Христос за свой личен спасител, усетих Божия мир, който влезе в мен. And after some time, I was at the meeting and one pastor prayed for me. След известно време бях на едно събрание, на което един пастор се помоли за мен. When I told him I'm seriously ill and sick and maybe going to die soon. И аз тогава му казах, че съм тежко болен и най-вероятно скоро ще умра. So he put his hand on me and said three words only when he prayed. Тогава той положи ръката си върху мен и ми каза само 3 думи, докато се молеше. He said, Jesus, you can. Той каза, Исус, ти можеш. In that moment I felt like an electric power went through my body. И точно в този момент аз усетих сякаш електричество слезе през цялото ми тяло. Такава сила усетих. After a couple of days I realized I'm healed. И след няколко дни аз разбрах, че съм изцелен. I was depending on many kinds of medicine, cortisone and all kinds of bad medicine. They could have been very bad for my body if I had continued to take cortisone
so long time. Аз бях зависим от много лекарства, които ми даваха, живото поддържащи лекарства, много тежки лекарства, които бях приемал толкова много години поради болестта си. So I was healed, and here I am. И тогава аз ги спрях, бях изцелен. After 52 years. И след 52 години. So I'm living, Аз съм тук и съм жив. walking miracle that Jesus Christ Аз съм едно живо, ходещо свидетелство за силата на Господ Исус Христос. is our Lord, is our healer, Че Той е нашия Господ, нашия изцелител, He is our Savior, нашия Спасител. and He is the only way to God. И Той е единствения път към Бога. When my life grows dream, precious Lord, linger here. When my life is almost gone, hear my cry, hear my call, take my hand, lest I fall. Take my hand, precious Lord, lead me on. Have thine own way, Lord, have thine own way. Thou art the potter, I am the clay. Mold me and make me after thy will, while I am waiting humbly and still. Jesus, keep me near the cross, there a precious fountain, free to all, a healing stream flows from Calvary's mountain. In the cross, be my glory ever, till my raptured soul shall find rest beyond the river. Благодаря ти за всичко, което сподели. Thank you very much for everything you shared with us. Имаш възможност да се обърнеш към зрителите на Българска християнска телевизия. So you can turn to our viewers, the viewers of Bulgarian Christian television, and to share something from your heart or to pray for them. Okay. Да. Which one? This camera there. It's wonderful to be Чудесно е да бъда in тук, this beautiful country, в тази прекрасна страна, България. България. I just want to share my testimony once again. Отново исках да споделя своето свидетелство. Maybe for you who are in hopeless situation in your life. Може би са тези от вас, които в момента се намират в безнадежна ситуация в живота си. Maybe you are scared what is going to happen in the future. Може би вие се страхувате от това, което ще се случи в бъдеще. So I want to tell you that there's always hope. Искам да ви кажа, че винаги има надежда. Jesus said, Исус каза, I am the way, the truth and the life. аз съм пътят, истината и живота. No one comes to the Father except through me. Никой не идва при Отца, освен чрез мен. I want to encourage you to open your heart И аз искам да ви насърча да отворите сърцето си and to accept Jesus Christ as your Savior and Lord.
И да приемете Исус Христос като ваш Господ и Спасител. And if you want now, И ако искате да го направите сега, you can pray with me this so-called sinner's prayer. можете да се помолите заедно с мен с тази молитва, която наричаме молитвата на грешника, на каещия се грешник. Thank you, Lord Jesus, Благодаря ти, Господи Исусе. that I can come to you just I am. Аз идвам при Теб такъв какъвто съм. I am sorry for my sins. Аз съжалявам и се покайвам за греховете си. Thank you for that I can come to you. Благодаря ти, че мога да дойда при Теб. Thank you, Lord, that you forgive my sin. Благодаря ти, че ти прощаваш греховете ми. Thank you, Lord, that I can accept you as my personal Savior. Благодаря ти, Господи, че мога да те приема за свой личен Спасител. Thank you that you are powerful and you want to keep me and protect me. Благодаря ти, че ти си велик, могъщ и че ти искаш да ме пазиш, да ме защитаваш. Thank you that I can come to heaven one day because you died at the cross for my sins. Благодаря ти, че един ден аз мога да бъда в небето заедно с теб поради това, че ти умря на кръста за моите грехове. In your name I pray. Amen. Моля се в Твоето име. Амин. Моя приятел Рене Лалаяйнен, My dear friend René, ние се молим Бог да ти дава сили, we pray that God gives you strength, да ти дава и способността и всяка нужда да бъде снабдена, that He gives you the ability and that He supplies every need. да продължаваш да обикаляш земното кълбо. So you can continue traveling all over the world И да благославяш and to bless с твоите прекрасни евангелски химни, with your beautiful, wonderful gospel hymns, които нашите зрители успяха да чуят в това предаване. which our viewers could hear in our program now. Thank you. Thank you. Благодаря ви. Уважаеми зрители, имахме едно прекрасно време с един човек, който обича Бог, обича България, обича Благовест Белев и обича онези, които са готови да чуят посланието на неговите песни. Послание за Божията реалност, живота с Бога и съвършеното спасение, което Господ Исус Христос изработи за нас на Голготският кръст. Така че, благодаря ви, че останахте до края на предаването и ви пожелавам благословение. Молете се за Българска християнска телевизия, за да носим повече благословение. Но и ни благославяйте. Подкрепяйте ни по всякакъв начин, защото се нуждаем от вашата подкрепа. Нека Бог да ви благослови и Бог да пази България. Oh Lord my God, when I know some wonder, consider all the worlds thy hands have made. I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, for thee
how great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When Christ shall come with shout of acclamation to take me home, what joy shall fill my heart. Then I shall bow in humble adoration, and there proclaim, my God, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how very great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art.